Здравейте, аз съм Нели Хаджийска и отново започват минутите на подкаста "Силата на доброто". Днес ще разгледаме подробно една тема, която предполагам, че ще е полезна на всички вас. Признавам, че е полезна и за мен. Как да бъдем финансово отговорни? На гости ми е Мартина Петкова. Здравейте, Мартина. Здравейте, Нели. Много ми е приятно във вашата компания. На мен и също. Благодаря за поканата. Имате близо 20 годишен опит в банковата сфера. Така е. И по-специално в сферата на правното обслужване на кредитни сделки. Какво за тези 20 години беше основното като опит за вас? Основното е първо да се научи по какъв начин можем да бъдем полезни на крайния клиент. Не само с това да му предоставим възможността да изтегли кредит, който е обезпечен с даден имот, недвижимо имущество, така че на него самата цена на един кредит да му е по-поносима във времето, разтеглена в годините, тъй като ипотечните кредитите, които са обезпечени с недвижими имоти, дават по-голяма свобода от към срок. Не до 10, а до 30 години. До 30 години може, да. Така че това беше основното в годините, което е водещо, за да може човек да прецени по какъв начин да консултира клиента най-правилно. След което да може да го насочи пък по какъв начин и кой имот, ако има право на избор, би било по-добре да ипотекира, за да не се налага да са 2-3 или по някаква друга схема комбинирани. Така че за него да е най-рационално, ефективно и облегчаващо, разбира се, защото кредита е нещо, което трябва всеки месец да се плаща. И така както отиваме и си плащаме тока и водата, така трябва да можем с лекота да плащаме и кредита. Умее ли вече българина? Има ли тази финансова култура как да обслужва кредитите или все още ги оставяме, забатачваме? И въобще как се движим в тази култура на финансовото грамотяване? Определено има ръст на хората, които вече са финансово по-грамотни. Обръщат се първо към консултанти, към които да могат да насочат своите въпроси и да получат адекватни отговори, които са за всеки конкретен случай индивидуални и няма как да се приложи общия принцип, какъвто и да е той или някой да си мисли, че има такъв. Така че с годините аз съм от началото на 2006, края на 2005 до началото на 2006 в банковата сфера. Определено българина като цяло за тези години се е развил. Отделно в крайна сметка имаме и нови поколения, които се появяват. Нали? Всички знаем за поколение X, Y, Z, особено поколение Z, което вече адекватно стъпва на пазара и са си в граждански оборот на всяка една стока, включително и те предоставят услугите си. По-грамотни ли са тези поколения, които идват след нас? Определено това са поколения, които винаги тръгват първо в посока това полезно ли е за мен и ако е полезно, по какъв начин аз да го структурирам така, че да е най-полезно. Нали, ние малко от нашето поколение Хикс сме хората, които не винаги гледаме първо ползата за нас, ми гледаме всички други да са добре. Около нас да са всички, добре. Да са добре. Ние понякога пренебрегваме себе си, докато новите поколения Хикс, живот и здраве и алфата, които пристигат от 2016-17 нататък родените деца, те са с малко по-друго мислене. Те са с мисленето на по-глобалното мащабиране, въобще на всичко, не само на кредитни сделки, въобще на марки, на потребление, на всякакъв вид комуникация, дори филми. Те имат друго отношение към парите, като цяло. За тях водещото е наистина да могат да потребят това, което за тях е полезно. Ако на тях не им е полезно, дори да е най-прекрасното нещо или на най-ниската цена, или на най-доброто място, те няма да го използват. Така че действително има промяна както в поколението, така и в израстването и в финансовата култура. А какви са най-честите предизвикателства, с които се сблъскват хората и не умеят да управляват финансите си? Как се стига до тъй наречените мини-финансови кризи във всяко семейство? Може би обстоятелствата, в които надценяват леко себе си. Защото знаем, че има ситуации, в които много често българина работи на едно място, предоставят му на книга една заплата,
официално, нали, е по-малка, неофициално получава допълнителен доход. И тук вече се получава разминаването. Нали? Те твърдят, че могат да си погасяват задълженията. Официалните доходи показват друго. Да. И когато, нали, тръгват и с рисковата част, нали, казват, айде добре, повече ще рискуваме, ако има тази възможност, предоставена от кредитора. Но не се умеят да управляват на време и на място малките кризи, тогава това като лавина се завърта и става една малко по-голяма топка, която за съжаление в повечето случаи обръща, нали, колата, така да го кажа. Виждали сте, предполагам, много хора, които са пометени от тази лавинообразна топка. Да, за съжаление съм виждала. Често се опитваме да помогнем, но в повечето случаи, когато това е в крайна фаза, много трудно може да се съдейства и трудно може да се намери адекватно решение, което да е добро хем за кредитора, хем за съответното лице, което е изтеглило кредит, вече се е превърнало в качеството на длъжник. А кои са най-важните уроци за правилно разпределение на едно хубаво бюджетиране? Може би това на първо място човек да знае, че освен задължителните разходи, по-скоро на първо място трябва да задели така наречения десятък. Или поне така съм го чувала аз. Какво 10%. Означава това? Да. Така. 10% от дохода, който получава, да ги задели веднага и да ги дали ще ги слага в някаква сметка, дали ще ги инвестира в нещо подобно на застраховка, дали ще ги инвестира примерно... В буркан вкъщи. Да, буркан вкъщи не съветвам, защото инфлацията вече е толкова голяма, че тя просто изяжда абсолютно всичко. Но ако може човек да ги инвестира в някакъв вид инвестиционен продукт, който да му компенсира поне инфлацията и нещо малко да получава отгоре, би било чудесно. Така че тези 10%, независимо колко е малко или голямо възнаграждението, винаги съветвам да се заделя, за да може в един прекрасен момент, не дай си Боже, са необходими така наречените бели пари за черни дни, да може да бръкне в тази си част и да не се чувства притиснат. Просто заделя 10% и ги забравя там. След което би следвало, нали, да си така посрещне най-необходимите разходи и нужди, които са за съответния месец, нали, без които, както казах, няма как да минем, нали, режийни, кредити, всичко, което е с падеж месечно, трябва да си го поемем и съответно аз, например, лично много често съветвам така, ако имаме някакво плащане, което е на годишна база, вземаме на годишна база какво е плащането, средно аритметично правим за всеки месец заделяме по тази сумичка. Така, когато настъпи падежа за годишното плащане, ние няма да сме изненадани с някаква по-голяма сума, която дори е по-голяма в повечето случаи от примерно дохода, който получаваме. Извънредната в края на годината понякога се оказва проблемна. Точно така. И дори в тези случаи съветвам и когато човек тръгне да търси възможност за почивка, защото има и такива случаи, когато аз много искам да отида да почивка, обаче нямам, сега трябва да изтегля кредит. Защо? Да теглим кредит, за да отидем на почивка, при положение, че не можем да заделим някакви пари всеки месец по-малко. И съответно тази сума в годината, която се е събрала, да може човек да си ги разпредели било за море, било за зимна почивка, нали, каквото го интересува, каквото иска да посети, може да отиде в чужбина, нали, все пак зависи от доходите на съответния човек. Но все пак има много хора, които ходят на почивка на кредит. Това е факт. Много, да. Факт е. Така е. Определено тук има на къде да се ограмотяваме. Да се ограмотява, нали, българското население, да и потребителите на кредити като цяло. В чужбина бързия кредит като че вече е абсолютно легитимен и много хора работят с бързи кредити. Каква е ситуацията у нас? Страхуваме ли се, плаши ли ни самата дума и бързи кредит на едно място? Създава ли така напрежение? Определено да, в клиентите създава напрежение. В случаите, когато се налага бързия кредит или това, което аз съм забелязала, е ситуации, в които клиентът е безкрайно притиснат от време, нали, не може да си позволи да изчака времето, в което, да речем, една банкова институция би разгледала, защото това е по-голяма институция, необходимо е повече време наистина за разглеждане, минава се през по-голяма, така как да кажа, повече процеси и по-голяма процедура като цяло. Тогава се налагат точно тези бързи кредити. Например, една дама се свързана скоро с мене. На мен ми се наложи да правя ограда на къщата, която взехме преди 2 години. Падна оградата, спешно трябваше, нали, да укрепим положението, обаче един кредит не ми стигна. Трябваше да взема втори, трети, нали, така са се навързали няколко бързи кредита и тя казва, плащах, обаче за момента вече ми идва малко в повече.
И може ли да намерим вариант, в който да го укрупним всичко това, за да може на мен да ми стане по-облегчено. Тоест да стане един пакет общ, който да се плаща точно само така, на едно защото място. обикновено бързите кредити, те наистина са спасителна лодка за дадения момент. Наистина предоставят тази глътка въздух, от която има човек нужда, но със сигурност човек би следвало да ги вземе с ясното съзнание, да знае, че те наистина са бърз, т.е. за кратко време. Т.е. това се казва и бърз. Трябва да се умееш да го върнеш на време. Да се умееш да анализираш и да излезеш от ситуацията, защото когато изпадне човек в невъзможност да плаща, тогава вече кредитор естествено в правото си да тръгне да си търси финансите. Все пак е дал дадена стока. Стоката в случая са пари. Цената на тези пари е лихвата, така че е нормално да иска да бъде платена стоката плюс съответната цена за тази стока. Нали, тя да бъде възстановена. И в крайна сметка те са си в правото да си търсят тези суми с съответните изпълнителни листове и заповед за изпълнение по съдебен ред. Така че няма на кого да се сърдят в тези случаи. По-скоро трябва да са по-стригни към себе си, по-дисциплинирани и да могат да излязат от ситуация. А когато вече имат възможност да укрупнят нещата, или вече са се поуспокоили, например, имат възможност да предоставят някакъв имот, макар и не малък, не е много голям, т.е. малък да е, за да може да се укрупни тази сума и да могат да получат по-голяма свобода, имам предвид от към срок на изплащане, защото обикновено бързите кредити са обвързани наистина с кратки срокове, а когато се предостави един кредит, който има възможност да бъде обезпечен с някакъв имот, тогава даваме възможност на клиентите да изберат по-дълъг срок. Има възможност до 20, до 30 години и тогава вече клиента може да поеме въздух, нали, да си намали наистина вноската. Така че в тези случаи пък недвижимите имоти много помагат на тези ситуации. Въпрос на преценка и въпрос наистина на вътрешно усещане на клиента, кога започва да се чувства притиснат, за да започне още тогава да действа, не когато вече са се влошили достатъчно много нещата, тогава да търси изход от ситуацията. За какво най-вече нашите зрители в качеството си на потребители трябва да бъдат внимателни преди да подписват договори? Къде са местата, за които трябва много да се внимава? Много трябва да се внимава не само в лихвата. Повечето се съсредоточват и фокусират върху лихвата, но тя не е единствения показател. Какво пише с малките букви, които е важно да четем? Винаги малките букви са важни. Трябва да се има предвид, че освен лихвата има и съответните такси. Значи такса обикновено за разглеждане на документи, за искане за кредит. Усвояване. За усвояване в някои случаи, защото по закона за кредити, за потребителските кредити не във всички случаи може да се приложи тази такса. Дори бих казала, че в повечето случаи не може. Би трябвало да е обвързано. Нали, много зависи от кредитния продукт, дали е овердрафт, кредитна карта, потребителски кредит, който е обезпечен с ипотека. Нали, зависи просто от продукта, но все пак тя на моменти съществува тази такса. Има такса, която е дължима примерно за правно становище, когато има обезпечение, недвижим имот. Има такса, която е за вписване на ипотека, независимо дали е законна или договорна, когато участва имот. Има застраховки. Тези застраховки също са немалка част от една вноска всеки месец или съответно, ако е на годишна база, пак и го разпределим, както препоръчвам аз на месечна база, трябва тази вноска да може човек да я поеме по застрахователната премия. Задължително ипотечните кредити, например, трябва да бъде застрахован имота, който е ипотекиран. Това е по закон, така че регулатора БНБ за това изключително следи. Няма институция, която да дава такъв вид кредити и да не прави такава застраховка. Това е допълнително покачване на сумата по съответния кредит. Точно така, но пък е изискване и няма как ние да го заобиколим, защото първо е нормативно, второ се следи от БНБ, трето от Европейска централна банка. Така че тук са много показателите и със сигурност няма как да се избегне. Нали, ако за страховка живот клиента има право да си избере дали да я ползва или не, т.е. да си направи такъв вид за страховка, която да е в полза на кредитора, не дай си Боже нещо се случи с него, включително и някакво здравословно неразположение, което да го доведе изваждане извън релсите. В тези случаи застрахователя би могъл да се включи и да помогне в някаква част. Така че там има възможност на избор, нали, за страховката живот, дали да изключи или не. Но за страховката, която се прави за имот, е абсолютно и категорично задължителна. И няма как да изключим от сметките. В кои ситуации може да се възползваме реално от бързите кредити? В ситуации, в които
не можем да реагираме бързо с малки суми, но за кратко време. С малки суми. Тоест бърз кредит с голяма сума. Ами, може и да се случи, но то би било по изключение. По-скоро бързите кредити са за по-малки суми и съответно са наистина за нещо успешно мъничко, което в случай. Те затова и в повечето случаи, когато хората тръгнат да търсят бързи кредити, както тази дама, която цитирах преди малко, и се наложило един, втори, трети, четвърти, защото са били по-малки суми, нали? Няма как да се вземе много голяма сума. Така че в тези случаи могат да бъдат полезни и да, в смисъл полезни са за ситуацията, определено няма как да те не могат да бъдат инвестиционни с цел купуване на имущество. Не мисля, че биха стигнали до тази сума, освен ако не е в някое населено място, където самите имоти, например, са с много малка стойност. Нали? Има такива райони, села, махали, вилни такива населени места, в които наистина са много малки сумите, 5, 6, 8, 9, 10 хиляди лева. Така че би могло, зависи каква е ситуацията, но като цяло за по-големите, нали, градове със сигурност няма да стигнат до никъде. По-скоро може би за нотариалните такси, държавните. Да. В народопсихологията на българина е заложено, че най-великата ценност е собственото жилище и апартамент. Това определено го има заложено в нашата психология. Българина от край време си е домошар, бих казала. Човек, който държи на дома, да знае къде може да се прибере днес. Ако в чужбина и на Запад живеят под наем, нямат проблем с това нещо, тук трябва да има нещо на мое име. Такова е точно мисленето. Точно така. Доколко този тип мислене вече е остаряло? Не бих казала, че е остаряло, защото българина е много обвързан и с работното си място. Обикновено, когато отиде да работи в даден град или дадено населено място, той там си закупува жилище. Ние нямаме тази номадска възможност или по-скоро психология да си сменяме града заради работното място. Да, но те си нови поколения, които работят в чужбина, пътуват, те нямат като че на всяка цена това желание да имат нотариален акт на тяхно име. Ами, нямам точно такива наблюдения. Даже в момента имам няколко клиента, които са 96-та и 8 година. Младежи, да, които си търсят кредити, за да си купят имот. При това те казват, ние имаме такива доходи, такива месечни, такива годишни, примерно, ако имат и някакви допълнителни доходи. Искаме да знаем с какъв кредит биха могли да ни финансират, за да можем ние по размера на кредита пък да си търсим жилище, което на нас да ни хареса. Хубавото на пандемията, макар и да бяха така доста провокативни, за съжаление за някои с много фатални случаи хора в световен мащаб, хубавото на пандемията е, че ни научи да работим от всяка точка на света. Така че има и българи, които са работещи в чужбина и започват да се завръщат в България и продължават да работят за чужбина. От тук работят също, там точно така, да. От такива клиенти също се свързват с мен и те казват, аз даже буквално преди да тръгна насам, имах разговор с един клиент, който работи, между другото, в банкова институция в Европа. Австрия, ако не се лъжа, в момента да не бъркам точно държавата. Той има намерение да се прибере в България. Все още работи там, живее там, но има намерение да се прибере в България и с намерението му за прибиране той иска да си намери първо жилище, за да може да се установи. Вероятно ще му дадат възможност да работи към австрийската банка, нямам представа. Но факт е, че той с тази молба се свърза. И на практика дори да са работили в чужбина, българския менталитет и тази народопсихология, нали, да имаме собствено жилище, да обезпечим семейството си, да обезпечим децата, по възможност, ако има как да им купим и на тях по едно жилище, въпреки че в нашата психология така стои, че трябва да си подсигуриш и децата. Много често стои, но пък обстоятелствата вече ни показват, че не е необходимо това да го правим, просто защото трябва да го направим на всяка цена. Направим ли го обаче на всяка цена, това идва като бумеранг обратно при нас, при това с отрицателен знак. Така че тук пак казвам, трябва да преценяваме кое е добро и кое не е добро. Може да направим някакъв вид инвестиция за децата, но ако ние виждаме, че не се справяме, то е по-добре да излезем от тази инвестиция. Тоест дали ще го продадем, ще погасим кредита и с това, което е останало, нещо друго ще направим по-мъничко. Или нещо друго ще купим на децата. Нали, може да не е имот. В крайна сметка
всеки живее според неговите си виждания и разбирания. Ние може да искаме децата ни да са тук, но в крайна сметка те може да изберат друг път. Изобщо да не са в България. Точно така. Нали? Така че тук е и въпрос на това да не си налагаме мнението върху децата си. Аз лично съм от Русе, горда русенка съм, много си обичам града, но живея в София вече 23 години. 23 години да, много повече дълго отколкото съм живяла в родния си град. Безкрайно много обичам града си. Нали, малката Виена, всеки я знае, включително и в австрийското посолство бяхме на една среща. Търговския представител на австрийското посолство, когато му казах, аз съм от малката Виена, той каза, вие сте от Русе. И аз казах, да, вие го знаете. Как няма да го знам, това е малката Виена. Но вече толкова години тук, всъщност вече го чувствате, предполагам, като своето място в София. Имам някакви имоти, те не са купувани от моите родители, за мен останали са ми наследство от мама, Бог да я прости, от баба ми, Бог да я прости и така нататък. Но аз реално за момента няма да се завърна там. В смисъл по-скоро търся други възможности, това, което е останало като наследство, или по някакъв начин да го направя под ликвидна форма, което да го инвестирам на друго място, или съответно да го намеря вариант, който да ми носи пасивен доход, за да може това имущество все пак да не стои, да не се руши, защото имуществото, бидейки самоцелно само за себе си там, няма как, особено ако не се поддържа и не е обитаемо, значи то става един пасивен разход. Не пасивен актив, а пасивен разход. Какво трябва да знаят основно нашите зрители в качеството си на потребители за своите права и задължения, когато теглят кредити? Много е важно да знаят, че когато сключват договорите и когато тръгнат да четат клаузите по договорите, трябва да се умеят да проверят дали всичко, което го има в закона, го има и по договорите. Вероятността да го няма е нулева от към лявата страна, както обичам да казвам в тези случаи, просто защото никоя институция няма да си позволи този риск, пропуск, независимо от коя страна. Но е важно, понякога се случва, било техническо, било нещо друго, нали, да бъдат описани всички такси, всички комисионни, за да може да бъде изчислено така нареченото ГПР, или това е годишен процент на разходите, което включва лихвата, т.е. лихвения процент, дължимия годишния, таксите, които са по застраховки, таксите месечните по разплащателните сметки, ако има кредитни карти, те също имат съответните такси, за да може всичко това да бъде изчислено правилно и коректно и съответно тяхното информирано решение да е абсолютно взето на базата на наистина добра обстоятелствена проверка. Когато сравняват, например, потребителите две оферти, би било добре, за да могат да си вземат пък за себе си самото информирано решение, тези оферти да са по един и същи начин структурирани. Тоест, ако имаме кредит от 10 000 лева и двата вида кредити от различните институции да са за 10 000 лева, за еднакъв срок на изплащане, за това дали включва застраховки или не, дали включва еди кои си такси и така нататък, просто да са огледални, за да може да сравняваме, както обичам да казвам, ябълки с ябълки, а не ябълки с круши. Защото в противен случай определено ситуацията се изкривява и човек не може да се ориентира. Така че за тези права и задължения със сигурност трябва много да внимава. Много е важно да знае, че след изтичането на една година от сключването на един договор за кредит, в повечето случаи клиентите могат да погасят кредитите си без такса за предсрочно погасяване. Нещо, което преди 2014 година, когато измениха закона за потребителските кредити и в последствие 2016 година, когато влезе закона за кредитите за потребители за недвижими имоти, беше абсолютно категорично нормативно установено, че такава такса след първата година не може да се дължи. Ако е до първата година, може би 1%, или ако кредитора докаже, че има по-големи разходи във връзка с това предсрочно погасяване. Така че това е много важно да го знаят и във всеки един момент да си преценят какво биха могли да направят. И какъв срок да искат на кредит в този случай, защото ти след първата година, когато можеш да погасяваш предсрочно винаги без такса, тогава по-добре вземи по-дълъг кредит със срок, по-дълъг, който да ти даде свободата от вноската, а ти като си събереш няколко вноски предварително, просто можеш да си ги внесеш в сметката и да кажеш, моля, погасете с ето тази сума, която съм събрал, и се намаля срока по този начин, например, но или пък вноска. Повечето хора казват, вие казвате свобода за по-дългия срок, но повечето хора казват, как мога да планирам 20 години напред във времето, когато взимам ипотечен кредит.
Как психологически наистина човек свиква с идеята, че дължи нещо за 20 години напред, при положение, че не знае дори дали ще бъде здрав? Да, и след 2 дена не знае какво се случва. Винаги човек трябва да бъде позитивен. Ако тръгнем с нагласта, ама аз това как ще го изплащам, няма да мога да го изплащам и така нататък, със сигурност тук дърпа зад себе си онова ангелче, което ходи зад нас и записва. Няма да мога да го изплащам, няма това, няма онова. И на следващия ден всъщност ще му бъде сервирано точно това, което си е пожелал. Обичам да казвам в такива случаи, винаги човек влиза в едни взаимоотношения дългосрочни с идеята, че от ден на ден нещата ще стават по-добре. Как? Ами човек се старае винаги да върви напред. Той не се старае да върви назад. Така че и тук в това мислене трябва да мисли напред и да не си слага ограничения. Когато изтегля един кредит, да си каже, да, аз днес го тегля, ама аз се надявам, примерно, че след 2 години, след 3 години ще имам друг доход, ще мога да го погася или пък да си купя по-голямо жилище, това да го продам, тогава ще имам други възможности. Давам личен пример. Аз, когато изтеглих моят кредит, бях на 27 години и го изтеглих 30 годишен. Безкрайно висока ми беше лихвата, защото аз, когато теглих кредит, лихвите бяха убийствени. 8,25% ми беше помня моята лихва. Период, точно така. Ако съм смятала, че това няма, съм се планирала и няма как да го изплащам, категорично нямаше да мога да го взема, защото тогава бях с заплата 1000 лева плюс-минус 20-30, на мен вноската ми беше 600 и кусур лева. Така че настройката на мисълта е много важна. Много това е важна, кажем, да. И когато човек тръгне с тази настройка, според настройката се движат и нещата. Междувременно, например, при мен се случиха разни катаклизми, такива житейски, семейни. Останах сама с детенцето си, трябваше да преструктурирам нещата и така нататък. Въпреки всичко това, някакси в годините, малко по малко, от 30 аз го смалих на 17 годишен. На мен вече ми остават 2-3 години. Възможно е. Да, възможно. Позитивният поглед да промени нещата. Човек просто не трябва да си слага ограничения и да си казва, да, 30 години звучат много страшно на прима виста, обаче в крайна сметка винаги има начин, по който да се действа. Когато човек почне да изпада или да излиза от коловоза и този коловоз не му е в положителна посока, отрицателна, трябва да почне да мисли по какъв начин може да излезе от ситуацията. Дали ще продаде имота, ще погаси кредита, който има, ще купи нещо по-мъничко или ще излезе временно на поднаем, за да не стане така, че той да влезе в лошата кредитна история на Централен кредитен регистър или съответно пък още по-неприятното да бъде образувано изпълнително дело срещу него. По-добре да се действа по този начин. Тук е много важно човек да не се превързва към материалните неща, към имота. Нещо, което при нас е малък проблем в българската народопсихология, но е много важно човек да не се превързва към материалното. Да може да пуска, ако не може в този момент. За да може това да не му е камъка на врата, който го води към дъното на водното пространство. Защото има много хора, които се вкопчват в идеята, че точно така ще трябва да е тяхна. Точно в момента, в който спрат да могат да си я позволяват, наистина това ги повлича. Да. Много е важно наистина човек да успее да се умява да преценява тези ситуации, да може, ако той не може да ги прецени сам, хубаво е да се обърне към някой, който наистина може да му даде съвет. Било кредитен консултант, било правен съветник по имоти, какъвто съм аз, било някой специалист наистина в областта, който може да му даде съвет по какъв начин може да се направят промените. Може да се направи преструктуриране, периодично някаква част да се отложи в плащането, но пък през това време да търси вариант, в който да види откъде може да дойдат други приходи. Така че различни са вариантите. Има едно много полезно упражнение, то не е правило, което казват, ако се намирате в ситуация, в която не знаете какво да правите, седнете и напишете 50 начина, по които може да изкарате пари днес. Това не означава да имате само прихода от заплатата. Да се мисли за много потоци финансови. Точно така. Не за едно било място. Да отдавате под наем стая, ако трябва. Било да се включите в мултилевел маркетинг, някаква мрежа, която на вас ви допада стока, която ви сте ползвали, може да я промотирате. Било да си изкарвате финансите, примерно с някакво представление, може да има актьорски наклонности, да развиват талантите си, точно така. Всякакви ситуации, които могат. Просто този метод, между другото, е много работещ. Аз съм го ползвала за себе си също. Определено след време се случих. Които могат да изкарват пари. Но до 50-то, докато не стигне човек да не спира. Просто на 50-то. В по-добрия случай вече човек като така стане по-добър, може да стигне до 100. Но чудесно, ако спрете на 10, да знаете, че имате много работа. Няма да свърши. Накрая на разговора, какво са парите за вас?
Парите са средство за живот. Не трябва да са самоцел и при мен лично не са самоцел. Гледам да не стават причина за дразги между който и да било, между мен и който и да било на тази тема. А в повечето случаи, за съжаление, пренебрегвам себе си. Аз имам тази склонност. Но считам, че пари се изкарват по един или друг начин, както казах и 50-те начини, да. които можем да напишем. Пари се изкарват, взаимоотношения се губят много лесно. И се губят за секунди. При това взаимоотношения, които са градени с години и десетилетия. Така че на човек трябва да прецени кое му е ценното. Ако за него в неговата ценностна система парите са на първо място, нека се придържа към това. Това е избрал. Няма лошо. Всеки има свободен избор. Всеки има право на избор, но няма право на избор на последствията от избора си. Много ви благодаря. Беше много наистина и полезен разговор за мен. Вярвам, че и за нашите зрители. А ние продължаваме след малко. Продължаваме разговора с Анита Бичовска, бизнес треньор в EasyCredit. Здравейте, Анита, много ми е приятно. Здравейте. Повече от 10 години вече функционира тази бизнес академия. Разкажете ни малко повече за нея. Както казахте, повече от 10 години Easy Академия бе създадена от добри професионалисти, успешни менеджери в своята кариера, които приеха предизвикателството да дават своите знания на колегите, както и опита. Така беше изградена академията и вече успешно работи толкова години с добри професионалисти, които идват от бизнеса, от позиция менеджер развитие. Академията се грижи за хората, като от ден първи при постъпването на компанията ние се стремим да бъдем до тях непрекъснато, като им помагаме в своя път на развитие, вървейки и поемайки съответните позиции. Имаме богато портфолио от обучения, които са създадени за индивидуални обучения и спрямо нуждите на съответните служители и на позицията, като съответно всяка една нужда се комуникира и индивидуално се предоставят обученията, от които имат нужда. Кое е основното, което движи този проект? Мотивацията и това да бъдем до хората, да знаеме, че знанието е сила и за да можем да бъдем успешни и да постигаме добри резултати, трябва да бъдем добре подготвени. И не на последно място, благодарността на хората, когато знаят, че има на кого да разчитат и винаги могат да се обадят и да получат отговора на въпроса или знанието, от което имат нужда. Най-вече благодарността. На какво основно учите вашите служители? Какво ви е важно да развиват в себе си като качества, умения и характеристики? На всичко, което им е необходимо, за да се развият на позицията, която се намират в момента или искат да израснат. Нашите обучения, както казах, са много индивидуални и изследваме нуждите на служителите и работим с тях върху индивидуално. Имаме различни програми, които са не само за професионално, но и за личностно развитие. Работим с тях върху меките им компетенции, теоретични знания, от каквото имат нужда, за да вървят напред и нагоре и да бъдат успешни в това, което правят и да постигат добри резултати. Според вашата практика, какви са ползите и плюсовете за бързите кредити? Ползите и плюсовете, на първо място бързината. Времето, краткият срок, в което може да се усвои. Точно така. Времето, в което може да се усвои един бърз кредит е в рамките понякога и на 2 часа или до края на деня. Улеснените условия, ясните и точни, прозрачни условия, които имаме. Знаеш във всеки един момент колко ще изтеглиш и колко ще върнеш. По-малките суми, това, че може да стане освен бързо и дигитално, не е нужно посещението на офис. Съответно, личното отношение, което кредитните консултанти отделят индивидуално към всеки един клиент, за да удовлетворят неговите нужди. Бързината, без такса за обслужване, съответно много лесно, бързо и удобно, а и не на последно място, не всеки има достъп до банковата сфера, пък бързия кредит е добър вариант за клиенти, които нямат опит, трудов договор, нямат достъп до банковите условия или облегчени са условията, които може да се изтегли един бърз кредит. Провеждате ли такива инициативи за финансова грамотност? Да, разбира се. През миналата година проведахме
под мотото "Споделяме, защото ни е грижа", безплатни събития в 3 големи градове, във Варна, Пловдив и София. Беше проведено безплатно събитие на различни теми. Една от темите беше свързана с финансовата грамотност. Тази година проведахме в Враца и в Велико Търново. Предстоят през ноември да бъдат проведени в Перник, Ботевград и други по-малки населени градове, като информацията за градовете, в които ще присъстваме, можете да научите от сайта ни. Да. Кое е А и Б на финансовата грамотност? Ако сега ни гледат много хора, които нямат тази култура, откъде започва? Най-добре е да започнем още в ранна детска възраст или да бъдат обръщано внимание на учениците, тъй като ние, като родители, като общество, се превърнахме в консуматори и още от малка ранна детска възраст възнаграждаваме нашите деца за всичко. За всичко. Купуваме им непрекъснато подаръци, искаме да свършат нещо и ги възнаграждаваме с предметни награди. Аз също, признавам си. И всички родители го правим, да. Но сякаш това не води до нищо добро. Моите впечатления е, че над 50% от българите умеят да планират и организират финансите си. Все пак сме спестовна нация, обичаме да спестяваме, но все по-малко инвестираме и все по-малко се насочваме към инвестиции, които могат да ни донесат някаква доходност на парите. Ние в повечето случаи или си ги държиме вкъщи, или в депозити, или сме заринати с покупки, които дори не са ни нужни. Казвате от ранна детска възраст, поощрявате ли това, че примерно на едно дете в ученическите години трябва да се дава бюджет за седмицата и то да разпределя къде и как да отиват, или? Да. Това е някаква форма на планиране. Това са, може би, първите стъпки, в които учим децата си да разпределят бюджета, който им се полага за седмицата. Как ще го изхарчат и какви ще бъдат последиците, ако го изхарчат за един ден или за 2 дни. Има ли добра финансова култура българина според вашите наблюдения? Както казах, 50% от тях имат добра финансова култура, отговорни са към своите финанси, планират добре и организират финансите, държат разходите да са по-малко отколкото приходите, но за голямо съжаление има и хора, които не управляват добре финансите си и не разпределят правилно бюджетите си. Заради ниските доходи, голяма част от българите живеят от заплата до заплата и не се стремят към спестявания, а това е нещо много важно, за да могат да посрещат непредвидени разходи, когато имаме спестени пари. Тоест, какъвто и да е прихода, трябва винаги да се заделя какъв процент за спестявания. Какво е правилото? Има ли формула? Всяко семейство само може да прецени какъв е бюджета, който може да отдели, но е хубаво между 15 и 20%, ако можем да заделяме за така наречения авариен фонд или бели пари за черни дни. Никой не е застрахован, във всеки един момент изникват непрекъснато непредвидени разходи, които едно домакинство, ако не планира правилно бюджета си и няма такъв спестен авариен фонд, може да наруши семейния бюджет и финансите за месец или 2 и това да доведе до неудобство на семейството. Кои са важните правила, които трябва да спазваме, за да не изпадаме в такава финансова криза? На първо място да спестяваме, на второ място да се обърнем към инвестициите. Ние сме спестовни, но сякаш не се доверяваме много на различни Плашим се от инвестициите, нали? Плашим се, не се доверяваме на инвестиционни фондове, предпочитаме парите да са или вкъщи, или в депозити и влогове, които носят ниска доходност. Това смятам, че се дължи и на по-ниската финансова култура и липсата на информираност към инвестициите. Или другото, което инвестираме, това са недвижимите имоти. Това ще да кажа, всъщност той е в народопсихологията на българина, че трябва да има задължително къща, апартамент. Ако може повече от един, да осигурим и на децата. Точно така. Да, но не сме насочени към инвестициите, които са към фондове, акции, облигации и останалите финансови инструменти. Може би заради малката информираност, която имаме, или по-високия риск, който ние не сме склонни като нация да поемаме, когато говорим за инвестиции. Предпочитаме сигурното, без да осъзнаваме обаче, че тази сигурност, която имаме в банката или в къщи, всъщност ни изяжда от парите, тъй като инфлацията е доста по-висока и парите спят, не работят за нас.
За да не изпадаме, може би е добре да се консултираме с финансови съветници, където могат да ни насочат, да проучим различни финансови инструменти, в които можем да инвестираме и парите, които имаме да не спят вкъщи, да бъдат насочени да имат доходност на едно семейство. Правилното планиране и организирането също. Трябва ли да има задължително такъв семейен бюджетиране на всяко Задължително семейство? е много силно казана дума, не всеки може да задължи, но е желателно всеки един да има и да заделя такъв фонд, който може да посреща необходимите си разходи, съответно, за да по-леко да се справяме с финансите. Да кажем, че сме в финансова криза. Как бързия кредит помага? Имате ли история, която бихте разказала от личния си опит за спасяване, за бързо излизане от това състояние, което съм сигурна, че се е случвало на голяма част от нашите зрители? Историите са много. Помага не веднъж и не на някой, защото бързия кредит не е само решение, което даваме понякога. Понякога дава изживяване или създава емоции в хората. Мога да се върна назад във времето, когато бях мениджър. Първата история, която ме впечатли, с която се сблъсках, когато наистина видях как бързия кредит помага. Един възрастен човек, който беше пенсиониран по ТЕЛК решение, му беше спряно пенсията за ТЕЛК и остава без доходи в продължение на 2 месеца. Оказва се, че има неплатени сметки и че ще му изключат тока. Той се обърна към нас като финансова институция да поиска малък кредит, за да може да си плати сметката за ток. Тогава видях разочарованието в неговите очи от държавата и в състоянието, което се намира. Той е сам, няма кой да му помогне, няма кой да му даде пари и същевременно ще му изключат тока. Било есента, защото валеше, беше студено, човекът дойде мокър и поиска 100 лева, за да си плати сметката за ток, която беше 80 и няколко лева и нямаше кой да му услужи парите, за да може да си плати сметката. Взе 100 лева от нас, оскъпяването, което трябваше да върне, беше точно толкова, колкото чест щяха да му вземат, за да му възстановят тока. При присъединителната такса. Точно така, да. При изключване на съответно захранването. Толкова беше щастлив и доволен, когато взе парите и си плати сметката, че с останалите пари беше донесъл в офиса колегите, за да се почерпиме от благодарността. В такива моменти виждаш, че наистина бързите кредити могат да помагат и да спасяват по някои човешки животи. Може да донесат радост в очите на родители, когато зарадваш детето си, като му купиш колело или нещо, което в момента бюджетът ти не позволява да ги събереш на куп. Бързите кредити са възможност, решение и много пъти изживяване. Предстоят абитуренски балове, не веднъж сме виждали как радваме родителите и децата да облекат и да посрещнат абитуренския бал на своето дете. Има ситуации, в които са незаменими, просто нямаш друг изход. Разбира се. Ниските доходи и това, че голяма част от населението живеят от заплата до заплата, понякога бързия кредит е единственото решение за справяне с конкретни ситуации. Вие работите предимно с хора, които са в трудно положение. Изисква ли се да влизате в ролята на терапевти, на хора, които могат да дадат не само пари, но разбиране и подкрепа? Разбира се, във всеки един момент, всяка една среща с наш клиент е индивидуална и ние сме хората, които проявяваме разбиране, даваме съвети, консултираме и се опитваме да помогнем в ситуацията, в която се намира. Трудно ли се работи с хора, които са на ръба на психическото си здраве, защото са изпаднали в много тежка ситуация? Трудно, не чак толкова трудно, но всеки един от нас изживява техните истории, тъй като ставаме съпричастни. Стремим се да имаме индивидуално отношение, човешко разбиране към всеки един от нашите клиенти. Всеки един е прекалено ценен и да, понякога е трудно. Трудно е, но когато виждаш хората щастливи и за това, че сме дали решение, носи удовлетвореност. Как се гради доверието? Кажете ни вашите стъпки, които са задължителни в това да съхраните доверието, което сте изградили. На първо място човечност. Да бъдем човечни към хората, да сме отговорни към работата си и към отношението към всеки един от нашите клиенти, когато сме непрекъснато до тях, когато имат нужда, независимо колко е часа, независимо кой ден е, когато можем да им даваме решения
и да създаваме преживяване. Има ли неща, които са ви странни, че хората искат кредит за тях? Примерно най-любопитното или странно нещо, за което се е искал кредит? Да, хората искат много различни идеи и да задоволят различни желания и потребности. Има, но за нас е странно, но в същото време за тях не е. Всеки има различни желания. Тоест, вие приемате всяко едно желание за нормално. Или пък сте, така да се каже, морален компас и казвате, за това не си струва. Опитваме се да даваме съвети, да консултираме, дали бюджета позволява разхода, който искат да направят, дали могат да си го позволят и дали си струва, каква стойност им носи покупката или колко би задоволило потребността им, но все пак решението е на клиента. Ние като консултанти се опитваме да бъдем компаса, но оставаме решението в ръцете на клиента. Ако хората имат рискови мечти и желания, кои въпроси трябва първо да си зададат? За да дали си заслужава да изтеглят кредит, за да ги избъднат? На първо място, дали могат да си го позволят? Какъв е риска, който поемат? Съответно и как могат да обезпечат ситуацията, в която ще попаднат, ако не се справят. Това са трите основни неща. Може и да има и повече. Доколкото знам, българина като че свикна с идеята за кредит. Преди време, защото навън, в Америка, хората живеят на кредит от дълги години. Тук в България доскоро се смяташе, че да имаш кредит е нещо лошо. Как се промени тази нагласа в българите? На първо място имаме страха. Мога ли да се справя? Мръсна дума ли е кредит? Как ще ме погледнат хората? Но когато си направим правилната сметка и изтеглим кредит и можем да се справяме и покриваме определени нужди или задоволяваме определени потребности, в един момент разбираме и си даваме сметка, че той не е мръсна дума, а ни помага в конкретни ситуации. Има хора, които теглят кредити с цел инвестиция, не само за да се справят с ситуацията или от заплата до заплата, или да зарадват своето дете, или да покрият някоя нужда, просто го правят с цел инвестиция. Работят с парите на банките, инвестират в имоти, след което им носи доходност. Тоест, не винаги кредита се взима от състояние на липса, а по-скоро се умножава. Да, когато инвестират и работят с парите на банките, го правим за да умножаваме или да добавим стойност на парите, които сме изтеглили. Те да работят за нас. Вие лично имала ли сте страх от кредит? Да, като всеки българин. Да. Първия кредит е страшен и трудно се справиш с мисълта по-скоро. Когато си правиш сметка за прихода и разхода, си справяш с изплащането, но мисълта, че имаш кредит, първоначално тежи. Как се отработва това с психически, за да не го мислиш като тежест, а като да го приемеш като нещо нормално? Въпрос на лично усещане и въпросът как приемаме кредита и с каква цел го взимаме. Когато го взимаме с цел да оцелеем, за съжаление, едва ли може да се отработи психически, но когато го взимаме с цел инвестиция и виждаме, че парите работят за нас, тогава се отработва психически по-лесно. Не гледаш на него като нещо лошо, а нещо, което е възможност да повиши стандартата на живот или да удвои доходите. Или момент на нужда. Да. Благодаря ви много за този разговор. Беше ми приятно.